защото точно в този момент предизвестираме с трифи лодките тази годишната изненада на Тъбик Шоу 2014 година. Искам да ви представя, дами и господа, Христо Алипиев и Данила Великов от Испанеца! Да ви чуя за Христо Алипиев и за Испанеца! И дами и господа, една малко по-безшумна дрифт машина, дами и господа, Светлий Митов със своя дрифт драйв! Явно още не сме се събудили. Момчетата, най-добрите стъпери, дали ще получат ушите, аплодисменти, за да може да прекриеме, дами и господа. А Светлий Митов, ако виждате се с кое? Много врата и пешумна трип машина. Сега с кое? Който се прибира в бокса да смени своите коли.